Всъщност, вие дойдохте при нас, защото искахте да направите всичко възможно за спасяване на зъби, които бяха обречени на изваждане. Така ли да си... правилно съм разбрала, да, нали? Така е, да. И всъщност колегата ви беше казал, че няма никакъв друг шанс. Трябва да се чака да паднат. Или сами да паднат, или да пробваме да извадим част от тях, за да евентуално да се опитаме да наместим останалите. И получих тук възможност да пробваме вариант, в който всички зъби ще бъдат в устата, като не сме сигурни колко от тях ще останат, но поне нямаше да има насилствени интервенции. А до сега зъб загубила ли сте тук, откакто сте при нас? Не. По-стабилни и по-здрави са зъбите, отколкото преди да започнем лечение. Да, изобщо. Много по-здрави са, много по-стабилни са, много по-подредени и много по-красиви са. От какво сте изненадана всъщност, ми кажете? Изненадана съм от бързите резултати, които се постигнаха. Изненадана съм от правилната и вярна преценка, която се извърши първоначално и след това на всеки един етап на лечението, всяка една стъпка ми дава увереността, че това е правилната стъпка. И резултатите, които имам за малко повече от 6 месеца, са много по-големи, отколкото на хора, които по 2 и по 3 години са носили брекети. Болки има ли, кажете честно, има ли болки от брекетите? Има болки в началото, когато се сложат. Но както казва доктор Василева, това е временно и в рамките на 10 до 2 седмици отшумяват. И след това няма болки. Свиква се да се храним нормално, да говорим нормално и да си водим ежедневието нормално. И да работим нормално с хора. Да. Много ви благодаря за доверието. И аз много благодаря. И за усмивките, още преди да сме финализирани усмивки, всъщност вече ги имаме. Да. Чудесно сте.